Здравейте с новините по света и у нас. И днес висок брой на заразени с коронавирус в страната. Данните на единия информационен портал показват, че новите случаи са 437 при направени 4541 PCR теста. Това е около 9,6% от общия брой следвани за денонощието. Излекувани са 138 души, в болница са настанени 1033 пациенти. Жертвите на щама са 11 за последното денонощие. След час започва брифинга на Националния оперативен щаб за борба с коронавируса. Може да го проследите на сайта ни bntnews.bg. В Пловдив броят на заразения медицински персонал е нараснал с 20 души за последните 2 дни. В болница Свети Каридат вече има 11 положителни проби. На 5 лекари, 3 медицински сестри, 2 санитари и 1 рехабилитатор. Лечебното заведение днес ще остане затворено за дезинфекция. Ще работи само COVID-отделението. Това обясни в сутрешния блок на БНТ областният управител на Пловдив Дани Каназирева. Това е болница, на която ние изключително много разчитаме. Над 20 легла са там. Отделно от това, при тях доброто е, че сградата за COVID-19 е съвсем отделна, с отделен вход. Т.е. нямаме смесване на потоците, каквото имаме в други стари сгради, което е всъщност едно от изискванията в тази ситуация. Италия удължи въведеното заради COVID-19 извънредно положение до 31 януари. От днес е задължително носенето на маска на открито. Глоба от 1000 евро очаква тези, които откажат да спазват мярката. Министър-председателят Джузепе Конте препоръча маски да се носят и у дома. Регионалните власти ще имат правомощия да затягат съществуващите мерки, но не и да ги отменят едностранно. Вчера в Италия бяха потвърдени над 3600 нови случая, което е с 1000 повече за денонощие. Такова увеличение не е регистрирано от средата на април. Страната беше първата в Европа, засегната от коронавируса. От началото на пандемията заразените в Италия са около 334 000. Маската трябва да се носи по всяко време. Изключение може да има само на пусти улици. Трябва да сме по-твърди, за да избегнем нови, по-строги ограничения за социалната и производствената дейност. Европейският парламент ще гласува днес резолюцията за България, посветена на върховенството на закона и борбата с корупцията. Резолюцията беше в основата на дебата за страната ни, който се проведе в понеделник. Над 40 предложения за изменения на текста бяха предложени и гласувани с нощи. Измененията бяха внесени от групите на Европейската народна партия, на консерваторите, реформистите и на либералите. Целта им е от резолюцията да отпаднат текстове, свързани с Истанбулската конвенция, езика на омраза, за да спрямо ромите и хората с различна сексуална ориентация и констатации, свързани с изборния закон. Предлага се и нов текст, който засяга президента. Очаква се резултатите от гласуването на измененията да станат ясни до обяд. COVID-19, данъци и климат бяха основни теми в вицепрезидентския дебат в Съединените щати. В Солт Лейк Сити, щата Юта, един срещу друг застанаха демократката Камала Харис и републиканецът Майк Пенс. Телевизионният дебат беше разделен на 9 части. Участниците бяха разделени от плексигласови прегради. Вниманието към кандидатите за вицепрезидент е голямо, защото те трябваше да убедят избирателите в способността си да поемат функциите и на държавен глава. Независимо кой ще спечели изборите на 3 ноември, Доналд Тръмп или Джо Байден, това ще бъде най-възрастният президент в американската история. Ураганът Делта премина край Мексико и се насочва към американския щат Луизиана. Стотици туристи от Канкун и околните мексикански курорти са били евакуирани. Съобщава се за прекъснато електричество на хиляди домакинства. Отменени са полети, скоростта на вятъра достига 175 км в час. Ураганът отслабна до втора категория, но прогнозите са отново да се увеличи, докато се придвижва към американското крайбрежие. А у нас прогнозите са за проливни дъждове, но още ще разберете след секунди от прогнозата с Владимир Ковачев. Останете с програмата на БНТ.